Слънчеви поздрави от Сицилия! Искам да ви препоръчам една слънцезащита, която ползвам вече повече от няколко седмици и съм категорично влюбена в нея. Първото предимство на тази слънцезащита на Estée Derm е, че като сухо олио не остава никакви неприятни мазни усещания по кожата. На всичкото отгоре е и перфектната грижа и за коса. Може, ако ви остане дори през останалите сезони, да го ползвате като сухо подхранващо и парфюмиращо масло за коса и за кожа. А сега и малко повече за специалните позитиви, които са много различни от всичко останало, което съм срещала до този момент. Първо, тук не пише фактор, но категорично обещават много силна защита. Тук, където се намираме на остров Сицилия, е доста топло и е доста интензивно слънчево и аз наистина не съм изгоряла. Освен това, има патентована технология, която предпазва от създаване на пигментни петна, от свободните радикали и от така вредните всякакви UVA и UVB лъчи. И това е поради факта, че Estée Derm постоянно разработват нови и иновативни вариации на всеки един от продуктите си, за да може максимално да ви защитят и не само. Последното, което мен много ме очарова, е, че това олио стимулира по-бързо, естествено и полезно потъмняване. Съответно не се излагате толкова много време на слънце, а придобивате един по-дълготраен и разкошен тен. Фантастично!